Какво става, момичета? Жади се! Ето водичка. Само вода ли има? Че кой е на водата? Виж кой е прозрачна! Вижте, нямаме курчета! Много е мокра! Водата е скучна! А знаете ли, че можем да направим водата забавна? Как? Много лесно. Учените твърдят, че водата има памет и че се влияе от нашите емоции. И че ако й разкажем нещо забавно, и тя ще стане забавна. Така, някой знае ли вицове? Аз! Една майка имала близнаци и кръстила Мозък и Глей си работата. Те схожили веднъж в парка. Мозък отишъл на бързалката. После един полицай писал Глей си работата. Как се казваш? Глей си работата. И полицай я отвърдал. Как можеш да обиждаш полицайка това? Гъдете мозъка! Ей там на площадката. Ами мисля, че вече е забавна. Чичо, може да направим и умна? Защо да направим умна, бе, Чичо? Ами утре имам контролна по математика. Ами можем да опитаме. Някой знае ли дисертации? А какво означава дисертация? Аз знам. Дисертация е когато си ял прекалено много десет. Тази вода е наистина много забавна. Ела на Тони!